сами да си ходим. Да. Цвятко е постриган, между другото. Става само брадата да си го прави, ще я направим точно преди сватбата. Сме готови. В началото на лятото започнаха да пристигат нашите роднини. Първо пристигнаха мама и брат ми от Канада, след това пристигнаха на Цеци родителите и колко 2-3 дни, 3 дни мисля, че преди сватбата трябваше да отидем до летището да посрещнем и баща ми, за да сме в пълен контакт и да сме готови за сватбата. След 20 минути беше много се вълнуваме. Между другото, той няма никаква представа, че ще бъдем тук. Той си мисли, че чакаме на село, защото ще вземе кола под наем да могат да се предвижват лесно, докато са тук с мама. И идеята, първоначалната идея беше, че той ще вземе колата, ще дойдем на село и ние ще го чакаме там, за да не се разхождаме. Но всички много се вълнуваме вече да го видим и решихме да дойдем и да го изненадаме. И вълнението вече на макс. Вече да много да видите. Мамо, ти в колко часа каза, че се събори от тази сутрин? В 4.